Скъпи йоги, тук съм днес, за да ви обясня как да дишате уджая по време на вашата йога практика, в която аз винаги ви призовавам да дишате бавно и издължено, т.е. да дишате уджая. Дишането уджая е едно прекрасно дишане, което ще промени цялата биохимия в тялото. Ще въздейства много силно върху парасимпатиковата система и вагус нерва и ще подобри цялостното ни здравословно състояние. Знаем, че вече, за да въздействаме и да изчистим енергийните блокажи, е нужно да направим едно хубаво издължено дишане. Тоест, ако направим едно уджая дишане по време на нашата практика, ще въздействаме не само върху физическото тяло, върху което повече оказва въздействие движението, но ще направим едно изчистване на енергийните блокажи чрез уджая дишането. И не само. Ще въздействаме и върху менталното тяло. Именно с него започнахме с въздействието върху нервната система. И така, да минем направо към дишането. Дишането е пълно йогийско дишане с стегнат глотис. Чува се едно свистене през гърлото. За да стигнем до това дишане е необходимо да научим пълното йогийско дишане, да го упражняваме и да сме го овладяли добре. След това стягаме глотис и започваме да дишаме уджая. Корем, гърди, ключици. Изтегляме дъха. Започваме да издишаме. Завършваме дихателния цикъл с прибиране на корема навътре, така че да усетим коремните мускули. Например, дишаме, отпускаме глава назад. Издишаме, прибираме брадичката, издишаме до край, корема се прибира навътре. Във всяко движение, което правим в йога, във всяка асана, в която задържаме, дишаме уджая. Или в динамичната ни практика дишаме на бастрика или капалабати или огнено дишане. За тези практики е нужно също да се упражняваме. Капалабати, ще повторя, е активно съкращаване на коремните мускули с издишане. Имаме активно вдишане, пасивно издишане. Тоест оставяме корема да се върне в изходно положение, без да правим някакви усилия. Като за начало, когато започнете да учите капалабати, този ритъм на дишане е много добър. Впоследствие ще го забързате, когато напреднете с практиката. Ето така. Бастрика дишането е активно вдишане, активно издишане. Тук вече има малко по-голям интензитет на дишането. Също забързваме ритъма с напредване практиката. Огненото дишане е по-повърхностно. Дишаме с огнено дишане по време на практиките, също за да изчистим тялото. По-повърхностно е, защото е много по-интензивно като дишане и корема няма време да се съкратят толкова мощно коремните мускули. Малко по-повърхностно, но за сметка на това по-интензивно. И трите дихателни практики вдигат енергията, изчистват тялото и подобряват цялостното ни здравословно състояние. И трите практики ползваме по време на нашата интензивна йога практика. Ако имате въпроси за дишането, аз съм насреща и отново ще го припомняме. За вас остава да се упражнявате. До скоро! Чао!